дейността на Народното събрание разпореждам: свиквам извънредно пленарно заседание на 44-то Народно събрание на 28 април 2020 година, вторник, от 9 часа при следния дневен ред. Точка единствена. Изслушване по член 113 от Правилника за организацията и дейността на Народното събрание на министър-председателя на Република България Бойко Борисов относно актуалното състояние в страната във връзка с пандемията от COVID-19 и ефективността на предприятите здравни, икономически и социални мерки. Преди да започнем процедурата, ще ви изчета няколко съобщения. Постъпили законопроекти и проекторешения от 21 април 2020 до 27 април 2020 година. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за движение по пътищата, вносител Кръстина Таскова, водеща комисия по транспорт, информационни технологии и съобщения. Законопроект за изменение и допълнение на Наказателния кодекс, вносители Александър Сиди и Милен Михов, водеща комисия, комисия по правни въпроси. Законопроект за изменение на Наказателния кодекс, вносители Красимир Ципов, Десислава Атанасова и Анна Александрова, водеща комисия, комисия по правни въпроси. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за мерките и действията по време на извънредното положение, обявено с решение на Народното събрание от 13 март 2020 година. Вносители Валери Симеонов, група народни представители, разпределен на водеща комисия по правни въпроси. Годишен доклад за дейността на Българската академия на науките за 2019 година. Вносител председателя на Българската академия на науките, разпределен на Комисията по образованието и науката. Годишен доклад за дейността на служба военна информация за 2019 година. Вносител Министерски съвет, разпределен на Комисия за контрол на службите за сигурност, прилагането и използването на специални разузнавателни средства и достъпа до данните по Закона за електронните съобщения. Съобщение. Народното събрание на основание член 113, алинея 3 от Закона за публичните финанси са постъпили отчети за изпълнението на програмните бюджети за 2019 година от Министерството на туризма и Министерството на икономиката. Отчетите са предоставени на Комисията по бюджет и финанси и на съответните ресорни комисии и са на разположение на народните представители в библиотеката на Народното събрание. Още едно съобщение. От Националния статистически институт е постъпила информация за индекси на цените на производител на вътрешния и международния пазар в промишлеността февруари 2020 година, стопанска конюнктура през март 2020 година, ключови показатели за развитието на икономиката в Република България към 6 април 2020 година, индекси на оборота в раздел търговия на дребно без търговия с автомобили и мотоциклети през февруари 2020 година, индекси на промишленото производство през февруари 2020 година, индекси на строителната продукция през февруари 2020 година, инфлация и индекси на потребителските цени за март 2020 година. Материалите са на разположение на народните представители в библиотеката на Народното събрание. Уважаеми колеги, искам да ви представя една справка за парламентарния контрол за периода от 26 март до 27 април 2020 година до 17 часа. Зададени са 132 въпроса и едно питане. Отговорено е на 98 въпроса и едно питане. Предстои да се отговори на 34 въпроса. За 23 от въпросите, на които предстои да се отговори, още не е постъпила планираната дата за отговор по член 96 алинея 1 от правилника. На 11 въпроса са отложени с 7 дни. Член 96 алинея 3 от правилника. Чака се отговор на датата, определена в променения срок. Всички получени отговори незабавно са публикувани на интернет страницата на Народното събрание в раздел Парламентарен контрол. Така народните представители незабавно получават отговорите на въпросите и питанията си, които отговори са на разположение на вниманието на всички граждани, имащи интерес към поставените от тях проблеми. Чакаме 22 въпроса със срок за отговор тази седмица. Процедура, господин Ципов, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми народни представители, уважаеми господин министър-председател, дами и господа министри, правя процедурно предложение, точка единствена от днешния дневен ред на Народното събрание, да бъде излъчвана по БНТ и БНР.
Благодаря, уважаеми господин Ципов. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването, обявете резултата. Гласували 153 народни представители, за 148, 0 против, 5 се въздържат. Предложението е прието. Моля, включете камерите и микрофоните. Преминаваме към точка единствена за днес. Актуално състояние в страната във връзка с пандемията на COVID-19 и ефективността на предприетите здравни, икономически и социални мерки. Процедурата по член 113, знаете, че допуска 5 минути вносителя на предложението да направи изказване по темата. Изслушваните лица информират Народното събрание по въпросите предмет на изслушването в рамките на 10 минути. Всяка от парламентарните групи има право на 2 въпроса. Народните представители, не членуващи в парламентарна група, общо на 1 въпрос. Всеки въпрос в рамките на 2 минути към отделните изслушвани лица. Изслушваните лица отговарят след задаването на всеки въпрос. Парламентарните групи имат право да изразят отношение към отговорите на изслушваните лица в рамките на 5 минути след задаването на всички въпроси. Заповядайте, господин Вигенин, заповядайте да ни представите предложението за изслушване. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър-председател, госпожи и господа министри, уважаеми колеги народни представители. В една класическа парламентарна демокрация нямаше да има нужда опозицията да свиква извънредно заседание на Народното събрание, за да бъде изслушан премиерът. Той щеше да поиска сам да идва периодично и да информира народните представители, а чрез тях и гражданите, за предприетите мерки, за междинните резултати в овладяването на пандемията, справянето с задълбочаващата се икономическа криза и с надвисналата социална криза. Понеже обичате да се сравнявате с другите, пред своите парламенти се явяваха Ангела Меркел в Германия, Педро Санчес в Испания, Себастиан Курц в Австрия, Джузепе Конте в Италия, Едуард Филип във Франция, Андрей Пленкович в Хърватия и много-много други. Днес ние от БСП за България направихме възможното да станете част от тази компания, макар и от втори опит. До сега вие, господин министър-председател, не само не счетохте за нужно да дойдете по своя инициатива тук, но дори не представихте обещания анализ за резултатите от едномесечния период на извънредното положение, въведено единодушно от парламента на 13 март, да обясните защо се налага удължаването му с повече от месец и какви цели си поставяте. Нещо повече. Парламентарната ви група изцяло зачерпна устния парламентарен контрол. Вие, както и вашите министри, предпочитате да водите монолози в контролирана среда от телевизионните екрани. Време е на това да се сложи край. Ние сме тук не за да ви пречим, а за да ви помогнем, като представяме и други гледни точки, като разсъждаваме критично над решенията и действията ви. Това всъщност е фундаментът на демокрацията и извънредното положение не може да отмени. Нито временно, нито частично. В някаква антиутопия сигурно може да се управлява от телевизионния екран. Но в парламентарните демокрации властта е в тази зала. И който иска да я упражнява, ще се отчита пред народа си тук от тази трибуна. Даваме си сметка, че ситуацията е безпрецедентна. Въпреки това, оценката за действията ви далеч не е еднозначна, както се опитвате да я представите. Няколко примера. Не беше приложен приетият още през 2006 година подробен национален план за готовност за грипна пандемия. Вместо това беше създаден национален оперативен щаб, който няма реални правомощия, с неясни отговорности и без възможност да бъде подлаган нито на парламентарен, нито на обществен контрол. Има проблем с комуникацията към обществото. Съдържателната информация все повече отстъпва на заден план. На ежедневните брифинги липсва фокус, липсва послание към гражданите. Насаждането на страх вече не работи. За огромна част от хората. Вие персонално, господин премиер, престанете да говорите за трупове. Направете българите съпричастни с логични стъпки, ясни цели и предвидимост в действията. Безспорен факт е, че България е една от страните с ниска смъртност и нисък брой на заразените. Това са ключови критерии за оценка, макар и не единствени. Но това не е основание да се замазват проблеми, които създадоха сериозно напрежение.
Противоречието и омаловажаването на опасността в началото, недостигът на предпазни средства и на тестове, бавното изграждане на капацитет за тестване, постоянните промени в издадените заповеди, списъкът е дълъг. Всичко предприето до момента в подкрепа на бизнеса е половинчато, неефективно, приложимо за малка част от предприятията, фокусирано главно върху заеми. Заеми за държавата, заеми за фирмите, заеми за гражданите. Сега произвеждате безработни. Още по-семпли са социалните мерки. Далеч по-бедни от България страни направиха и невъзможното, за да помогнат на всеки един гражданин да преодолее периода на ограничения и карантини по-лесно. Отхвърлихте разумните предложения на БСП. Днес искаме да чуем преди всичко какво стои пред нас. Има ли план държавата за следващите стъпки? При какви условия ще се премине към разхлабване на ограниченията? Кое след кое предстои? Готвят ли се секторни стратегии при различните варианти? Как координираме тези въпроси в рамките на Европейския съюз и със съседите? Българите задават конкретни въпроси какво се случва с учебните занятия, кога и как ще се нормализира здравното обслужване, кога ще паднат рестрикциите на областни градове, в които няма нови случаи от седмици. Давам само няколко примера. Отдавна мина денят с първите регистрирани случаи. Вече сме на нов етап. Сега здравната ни система е в по-добра кондиция да се справя с епидемията. Българските лекари и медицински персонал са по-подготвени. Самите граждани днес са много по-наясно с болестта. Знаят какво е необходимо, за да пазят себе си и другите. В огромното мнозинство спазват стриктно правилата и са много дисциплинирани. Споделете отговорността с тях, като им предложите план, който да следваме заедно. Мястото да го обсъдим в неговата цялост е тук, в парламента. Подходът «стойте вкъщи, докато щабът прецени» се изчерпва. Време е да се премине към таргетирани мерки на секторен и на териториален принцип. Към ускорена подготовка за излизане от извънредното положение, внимателно премислен законодателен пакет, който да гарантира необходимата гъвкавост по отношение на мерките. Преди да приключа, госпожо председател, бих искал да използвам случая да изразя нашата благодарност както към лекарите, така и към полицаите, шофьорите, касиерите, доброволците и всички онези, които срих за здравето и живота си, продължават да са на първа линия и да поемат сериозен дял от тежестта на борбата с епидемията. Очакваме с интерес изложението ви, господин премиер. Благодаря, уважаеми господин Вигенин. Господин премиер, изповядайте. След това. В рамките на 10 минути да направите своето изложение. Госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Вигенин, слушах внимателно. Звучите както винаги, добре. Само напомням, че преди да започне или когато вече се знаеш, че има пандемия, аз лично се обадих на вашия председател, госпожа Нинова, и предложих да се срещнем и да минеме заедно през тази болест, която завладя света. И ми беше отказано. А след като имаше толкова и заболели в парламента и всъщност и в момента ние по никакъв начин не спазваме карантинните условия, защото каква е разликата между един театър в момента да работи и парламента. Но, дет се вика, така сте решили, ние сме тук да отговорим. Към днешна дата имаме 1387 потвърдени случая на COVID-19, от които 58 починали. И двама излекувани. По данни на Европейския център за контрол на заболяванията, България е на първо място по нисък брой на заболели лица на 100 000 население и на трето място след Словакия и Латвия по най-нисък брой на починали лица на 100 000 население, което е индикатор и много ясен отговор колко навременни и добри са били мерки. По линия на здравеопазването. Ние първи започнахме да се организираме, започнахме да правим учения, имахме достатъчно и облекла, и тестове, и всичко, което е необходимо за подобна пандемия, но никой от нас не можеше да прецени в света огромния мащаб, който ще настане след това. Затова много бързо
реорганизирахме индустрията и започваме да си произвеждаме и облеклата, и маските, и шлемовете, и очилата за нашите доктори на първа линия. Присъединявам се към благодарността на всички, които изброиха. Към тях бих добавил и полицаите, бих добавил и учителите, които в тези условия се умяха да водят един много добър учебен процес. Предполагам, че и въпроси ще има, но нашите мерки са съобразени изцяло с препоръките на Световната здравна организация и затова, както вие казахте, създадохме този национален кризен щаб от най-добрите специалисти в тези области. И мисля, че всеки ден всички медии могат да получат колкото си искат отговори и по колкото си въпроси искат да зададат публично в никаква контролирана среда. Така че, нали, нека да бъдем коректни към щаба, които работят денонощно и мисля, че надлежно отговарят и информират обществото всяка сутрин. Факт е, че огромната част от медиите ги дават директно, без никой да ги задължава. Това означава, че има интерес към това, което казват и в същото време е полезно за хората. Какви са ни мерките, които вие изброихте? Всъщност, понеже са изключително навременни и точни, много добре прецизирани, много добре съобразени с народопсихологията, на практика, ние имаме най-либералните мерки в Европа. Най-либералните. Това, което днеска с такъв апломб се казва в Италия, че от 4 май, видите ли, се разхлабват мерките, при нас още не са били спирани. Нито строителството, нито магазините, нито движението на хората. Или разхлабване един час да пуснеш децата само пред блок. В други страни. На практика няма държава, да не говорим за региона, където в Гърция, Сърбия, Турция има вечерен час и не ги пускат хората да излизат от къщи. Аз съм изключително благодарен на медиите, че освен за вътрешната обстановка, винаги има и по един репортаж какво се случва в другите страни. Ние бяхме единствените, които не си затворихме църквите и манастирите. И си проведохме обреди. Така. В момента, в който дойде платото, или малкия пик, както го наричат в щаба, ние веднага дадохме възможност да бъдат вакцинирани децата, да бъдат възстановени женските консултации, плановите операции. Инвитрото. От вчера при определен ред да се ползват и парковете. Българите могат да излизат и да влизат, да се движат на практика неограничен брой пъти до магазина, до аптеката, до банката, до застрахователния клон и никой не ги проследява за това. Понеже предполагам, че ме питате, а то е доста по-дълго след това за мерките, ще си остава да ви отговарям на тях след той. Те предполагам, че са и конкретни въпросите. Това е което към момента сме направили. Фактът, че имаме най-малко починали, заболели, означава, че с първата тема сме се справили, свързана с здравето. И аз горещо препоръчвам да се слушаме в думите на щаба, защото резултатите към момента са видни. Да, разхлабваме мерките, но те вече са толкова разхлабени, колкото нямат аналог в други държави. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин премиер, колеги. Започваме с процедурата с въпросите. Първи въпрос ще зададат от парламентарната група на ГЕРБ.
Няма въпроси. От парламентарната група на БСП, господин Стойнев, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин премьер, уважаеми дами и господа министри. Уважаеми господин премьер, въпросът ми към вас е очакван, може би тъй като всички български граждани си задават този въпрос. Има ли правителството икономически план за излизане от кризата? Казвам го, господин премьер, защото наистина се намира в една безпрецедентна криза. Това не е икономическа и финансовата криза, която започна през 2009 година. Това е една пандемична криза. Бих казал, това е една криза на потреблението. Грешно разбран проблем води и до грешна политика. И не случайно хората в страната се оплакват, че средствата не достигат до засегнатите. Какво имам предвид? Разбира се, мярката 60 на 40 след многократното и променяне, за съжаление, все още бизнесът не я припознава и иска промяна да бъде 60 на 0. Няма как да не одобриме на пръв поглед 183 милиона безвъзмездна помощ към малките и средни предприятия, само че, господин премьер, давате ли сметка, че ефектът ще бъде нулев. Защо ще бъде нулев? Защото в една подобна криза важна е скоростта, с която тези средства ще достигнат до предприятията. Това са 20 000 близо проекта, които трябва да бъдат одобрени, договорени, да се потвърди както финансови, така и техническите отчети от Министерството на икономиката. Надали има такава администрация, която може да се справи за такова кратко време, освен ако не желаеме наистина това да продължи с години. Фондът на фондовете е една доста авантюристична авантюра, която започна през далечна 2016 година. 327 милиона са наляти в този фонд, господин премьер. Голяма част от народните представители дори не знаят из неговото съществуване и ефектът до този момент е нулев. Как да вярваме, че за няколко месеца ще имаме реален ефект? Тоест, тъй като има нов вид криза, ние считаме, че мястото е тук в парламента, завършвам госпожо председател, наистина да има консенсус, с който да има конкретните мерки за излизане от кризата. Това, което предлагате в момента, не отговаря на очакванията на българските граждани. Тези мерки не работят. Това го казваме ние от опозиция, не се заяждаме, а го казват българските работодатели и българските работници. Благодаря. Имате ли икономически план за излизане от кризата? Благодаря. Благодаря. Господин премиер, заповядайте да отговорите на въпроса на господин Стойнев. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Стойнов. Пак повтарям, благодарение на средства за масова информация имаме възможност да наблюдаваме какво се случва и в другите държави. И ако някъде имаше план, който да гарантира икономическото развитие на която и да била държава, можеше лесно да го препишем. В случая, в България много сектори продължиха да работят. И то на пълни обороти, а някъде и с по-високи обороти. Селското стопанство, строителството, и ние не сме го забранявали. IT сектора. Така надеждна новина е, че се очаква в следващия месец автомобилните заводи в света да почнат да работят. 75% е спада на продажбите на автомобили. Ние имаме 250 завода, които работят само за тях. Това са огромни маса хора. По мярката 60-40 към момента имаме 7403 подадени заявления, 101849 работници и служители са се възползвали от нея. Между 7000 и 10 000 работници всеки ден запазват работните си места. С този темп до края на месеца ще запазим над 120 000 работни места. Голямата загадка и голямата смисъл грижа е как ще се справиме в туристическия сектор. Защото още света няма рецепта, нито нашите съседи, нито ние, как този сектор да бъде отпуснат да работи. Сутринта имахме коалиционен съвет.
Валери Симеонов предложи с ваучери за туризма. Разбрахме се в работна група да видим какви пари ще струва и по какъв начин да го направим, за да не превърнем пък в един момент хотелите в болници. Какво да ви кажа? Много държави тръгнаха с подценяване на ситуацията. Тя беше подценявана и в България, си спомните. Не от мен, разбира се. Не от мен. Помните около 3 март дискусиите какви бяха. Така че мярката за микробизнеса, микрофирмите, Томислав Дончев, затова съм взел и тези министри, които имат пряко отношение, за да може, ако трябват и в повече детайли, да ги разяснат, защото ги работят. Затова казахме изцяло по електронен път, само на уведомителен режим, за да може да стане максимално бързо. Да, някои ще излъжат, те лъжат и с декларациите, но ние не можем заради огромната част от фирмите да приложим тази проверка на администрация, която в други моменти се прави. Целта е действително да отива максимално бързо парата при тези, които се нуждаят. Това е нашата цел. И аз пак казвам, много по-богати държави от нас, много по-богати държави от нас обещават, говорят, но една-две само са приложили до сега мярка някак. В Съединените щати, да, дадоха пари на глава от населението, но това по никакъв начин не им помогна. Днеска, може би сте видели колко хиляди са починали. Така че ние като част от Европейския съюз и така както попита и господин Вигенин, ежедневно работиме с Европейския съюз. Моля за тишина, колеги. Не, аз си разбирам какво искате. Изваждаме и раздаваме парите за един месец. Вие това сте го правили много пъти. И след това ще питаме откъде ще събереме пари. Дали бизнесът ще се отзове, когато хазната е вече празна, да платиме пенсии, заплати за армия, полиция, лекари. Така че малко ви завиждам. Вие може да предлагате всичко, за всички, наведнъж, но ние трябва да носим и отговорност. На първо место за здравето носиме, а сега да запазиме и възможността, не знаеки колко ще продължи тази болест. Виждате, отменят Октоберфест, говорят за Луфтханза, че ноември ще лети. Между редовете, като четете, американските автомобилни компании говорят за юли. Немските говорят за следващия месец. Дали ще е така? Всичко е бъдеще време. И ние като част от една глобална икономика се движиме с тях заедно. Ние сами не можем да се оправиме само като можем здравето да го запазим. Можем с тези мерки, ако продължи така, дай Боже, да сме на най-ниските нива. Другото, ние сме свързани и с съседите, и с всички останали. Ми видяхте как направихме зелените коридори за транспортния бранш да върви. И много други неща. Така че, ако имате идеи, които са реалистични, могат да се направят, с най-голямо удоволствие ще работим с вас. Най-голямо удоволствие. Вие ми отказахте, не аз. Благодаря, уважаеми господин премиер. Продължаваме с въпросите от Движението за права и свободи. Заповядайте, госпожо Нигер. Джафер. Нигер Джафер. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин премиер, уважаеми дами и господа министри, уважаеми народни представители. Изводите от тази безпрецедентна криза ще бъдат направени, когато тя приключи. Кога това ще се случи,
е сериозен въпрос, на който към този момент няма отговор. Поуките обаче, които могат да се потвърдят, вече се очертават. На първо място, господин премиер, господин финансов министър, време е вече да размислим и да разберем, че средствата, вложени в здравеопазване, не са разход, а са инвестиция. На второ място, време е да разберем, че овладяването на подобна криза няма да се случи с еднократен акт на карантина, на изолация, ще бъде продължителен процес. И в този смисъл, стройна система от тестване може да насочи към най-необходимите противоепидемични мерки. Аксиома е, че повече тестване означава повече диагностицирани. Аксиома е, че парите, вложени за тестове, колкото и да са те в момента, ще са многократно по-малко, отколкото ще бъдат пораженията върху икономиката, върху доходите на хората и ще се отразят върху безработицата. Ще ви цитирам факти, господин премиер, и те са от предната седмица във връзка с данните за тестване в различните европейски страни. Ще се позова на данните на Световната здравна организация и Европейския им офис. Ще ви цитирам и някои данни за околни страни, съседни нам. България, за съжаление, се оказва, че е на последно място по брой тествани на 1 милион население и на предпоследно място по абсолютен брой извършени тестове. Знам, не само аз и моите колеги лекари, но и обществеността за споровете, на които и вие бяхте свидетел. Твърдим обаче, че тестовете са високо ефективен епидемиологичен подход и само съчетаването им правилно, синхронизирано във времето, правилно разпределение хронологически, ще даде изводите такива, каквито трябва да бъдат направени. Въпроса, господин премиер, Германия е тествала 25 000 души на 1 милион население, Австрия 22 000 на 1 милион население, Унгария 5 000 на 1 милион население, Турция 9 000 на 1 милион население, Гърция 5,500 на 1 милион население, 5500 на 1 милион, Румъния в същия размер. България е на дъното на тази класация с 3600 тестове на 1 милион население. Да използваме този стандартизиран подход. Какво е вашето отношение към този проблем? Готова ли е държавата да обезпечи финансово и логистично провеждането на тестове за българските граждани? Благодаря ви за вниманието. Благодаря, уважаема госпожо Джафер. Господин министър-председател, заповядайте. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаема госпожа Джафер, към момента имаме 60 000 теста. По дати мога да ви кажа от 20 април. На 20 април са направени 345 теста, на 21 743, на 22 783, на 23 1238, на 24 1105, на 25 778, на 26 325, на 27 1128. Налични към момента имаме от САЩ 5000 PCR, 10 000 PCR от Китай, 15 000 PCR купихме с постановлението, помните, на Министерство на здравето, и още 30 000 от Корея. В Гърция са ги тествали повече, но починалите са над 200. Нашия щаб много целево подбира групите. И виждате, благодарение на бързите реакции, карантинните действия, дали е на Банско, на други населени места, и веднага тестуване в тези групи, след като минат 14 дена, ние ги освобождаваме да могат да си се върнат към нормалния начин на живот. Аз се радвам, че дадохте двете най-богати държави в Европа, Германия и Австрия. След това ми дадохте за пример Турция, която си произвежда тестове, само че нашите доктори не им вярват. Ние можем да вкараме
колкото искате. И за да съм още по-убедителен, ние още преди месец и половина сме поръчали през Европейската комисия 1 милион теста, които да си платиме. До ден днешен няма един тест. Защо няма според вас? Защо не си залагат името срещу някой от теста? Дали е белгийски, дали е китайски или така нататък? Или защо не могат те да ги... Приемам вашия въпрос, че ние не сме в състояние или сме некадърни. А те? И те ли не могат? Въпросът с тестуването предизвиква всеки ден полемика на най-големите специалисти в една или друга сфера. И няма еднозначно мнение. Затова ние, средно европейското е около един човек на 1000 души тестувани и ние се стараеме да сме в този размер. Ако трябва, ще тестуваме и повече. Имаме тази възможност. Получиме ли от Европейския съюз 1 милион теста, въобще няма да има приказка за тях. Но някои са по 150 евро. Китайските бяха 3 долара, станаха 9 долара. Така че, нали не си мислите, че ако считаме за правилно и ги има на 100% достоверни, бихме се поколебали. Ни най-малко. Но да даваме пари, и аз добре, че не купихме и тези 1 милион бързи тестове, както направиха други, понеже вие четете само едните държави, четете и другите, които купиха и след това се съдят в момента какво да направят. Нали тъй? Добре, аз добронамерено го казвам. Като изчетем едните, да изчетем и другите, които побързаха, за да не ги питат така в парламента и сега се съдят и се чудат как да ги върнат. Щото на 12, 2 са истински. Така че, наблюдаваме, имаме готовност, имаме ресурс. Виждате, когато поехме ангажимент, над 3500 доктори, сестри, лаборанти са получили по 1000 лева чисто. Полицаите утре ще си получат по 650 на първа линия, които са. Продължаваме с учебните програми, утре ще приемем за още 130 и колко беха Горанов милиона за образованието. 135. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин премиер. От парламентарната група Обединени патриоти няма да има въпрос. От парламентарната група на Воля няма. От независимите. Господин Панчев, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин премиер, господа, госпожи министри, драги колеги, 2 месеца сме в извънредно положение в една невиждана досега, поне от моите набори, криза, в която вие, уважаеми господин премиер, заедно с Министерския съвет успяхте да се справите до този момент. Създадохте един национален щаб, един логистичен център, които вършат отлична работа и са най-близкия контакт до българското население и информират постоянно за случващото се в България. Истина е, аз като председател на Земеделски съюз на Болийски, че ние, българските граждани, моите приятели, членове на Земеделски съюз Стамбулийски, сме благодарни на отличните български лекари, медицински работници, преподаватели, търговски работници, дори колегите от администрацията, които продължават и работят в изпълнение на техните задачи. Сигурно е, че ние ще успеем да се преборим. Радвам се, че сме сред водещите държави в Европа по успеха в борбата за преодоляване на епидемията. След нея, за съжаление, започва икономическа криза, която господин премиер сигурно ще продължи доста време. Вие казахте за мерките в туризма,
Виждаме ви постоянно сте на посещение в български фирми, предприятия. Има един отрасъл обаче, който когато България е била в икономически кризи, е бил първия, който е помагал за излизане от кризата, и това е земеделието. От моите срещи с земеделските производители, с хората, които се грижат за нашата прехрана, имам поръчение и молбата ми към вас, господин премиере, първо, те настояват да има един национален съвет, стратегия за развитие на земеделието и хранително-вкусовата промишленост, който би могъл да подпомага активно дейността и на министъра на земеделието, и министъра на икономиката. И малко повече вие с господин Горанов да се обърнете с лице към тях и помогнете финансово развитието на дребния и среден бизнес в отрасъла. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Панчев. Господин премиер, заповядайте за отговор. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Панчев. Сектор земеделие е най-подпомагания сектор. Дори сега имат възможност и да тези, които нямат работа, да отиват в земеделието, да работят и да се получават и двете възнаграждения. Разбира се, ние сме непрекъснат контакт с тях и виждате дори доста месеци преди да им бъде необходимо, ние се опитваме и не се опитваме, а плащаме, както за тютюнопроизводители и за много други, за да могат на време да си насъдат, да си напръскат, да си извършат своите дейности. Така че и този водопровод Дунав, който касае огромна част именно обработваеми площи, Разград, Шумен, Търговище, прилежащите райони, ще доведе до подпомагане, включително и на напояването там. Защото в момента се изчерпват язовирите, сушата е огромна, на края на пролета 50% от обемите са пълни, така че и това мислиме в момент. Разбира се, непрекъснат контакт имаме с тях, може да се подпомогне още сектора, но пак казвам, и през фонд земеделие, и Министерство на земеделие, това е един от най-подпомаганите сектори. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин премиер. Преминаваме към втория кръг въпроси. От парламентарната група на ГЕРБ няма да има въпрос. БСП за България, заповядайте, господин Гьоков, да зададете своя въпрос. Благодаря, госпожо председател. Уважаема госпожо председател, уважаеми народни представители, уважаеми господа министри, уважаеми господин министър-председател. Нашата оценка е, правителството повече говори за мерки за справяне с кризата, отколкото на практика ги прилага. Много добри намерения чухме до тук от вас, от финансовия министър, от другите министри, но на практика нищо. Мерките ви не работят. Предприетите действия за укрепване на здравеопазването и за смягчаване на социално-икономически последици в България не отговориха на сериозността и мащаба на кризата. Българите не мислят, че правителството успява да мобилизира всички възможни средства за подкрепата им. Искате едно благодаря да ви кажат, но за какво? Не познавам българин, до когото директно да е стигнало някакво обезщетение или помощ от държавата. Мерките в другите държави показват, че там има далеч по-голяма грижа към обикновения човек и дребния бизнес. Вашия модел за справяне с кризата се характеризира с слабо застъпени социално-икономически мерки, само кредити, заеми и възмездни помощи. Какво се случва до тук? Наплив от безработни сигурно са вече стотина хиляди. След месец-два безработицата като нищо ще мине 10%, а безработните ще станат 350-400 хиляди. Пестеливи сте на социални мерки. Липсват такива за безработни, за над 250 хиляди самоосигуряващи се, в това число и свободни професии. За изпратените в неплатен отпуск, за майки, които са принудени да гледат децата си, за принудените да работят без договори, за дребния и средния бизнес. Господин премиер, знаете ли, че минималното дневно обезщетение за безработица е 9 лева? То е 180 лева месечно. И го получават цели 25% от имащите право на обезщетение. Как се живее с 6 лева дневно, господин Борисов?
Разбрахме, че икономически план нямате. А имате ли ясен социален план за излизане от кризата, господин премиер? Какви конкретни мерки предвиждате от тук нататък за подпомагане на българите с безвъзмездни помощи? Каква ще е социалната ви програма, за да не стават бедните все по-бедни и все по-много, а богатите все по-богати? Каква част от кредита от 10 милиарда лева и под каква форма ще стигнат до обикновения българин, защото те ще го плащат? Благодаря ви, господин премиер. Очаквам от вас адекватни отговори на тия въпроси. Благодаря. Уважаеми господин Гьоков, господин премиер, заповядайте. Колеги, моля за тишина в залата. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаеми колега, мярката 60 на 40, където 60% плаща държавата плюс осигуровките, не е ли безвъзмезна? А как не е директно до хората? А до кое? Над 100 хиляди. Над 100 хиляди, да, работници. Тя е безвъзмезна. 173 милиона безвъзмезно грант за микрофирмите. Моля за тишина. Не мога да чуя. Аз ви отговарям на въпроса, ако забелязвате. Плюс още 170 милиона сега подготвяме. Ние имаме едно от най-важните задачи. Да запазиме парите за пенсионерите, за работещите, за тези, които са в социалните системи, медицинските лица, армията, полицията. Говорите за 10 милиарден кредит. Ние не сме теглили кредит. Ние не сме теглили кредит. Аз ви благодарих, че дадете възможност, ако не стигнат парите, тогава да теглиме кредит. До този момент не сме теглили. Искаме действително да може живота след това да продължи на пълни обороти, защото, повярвайте ми, в момента, в който свършат парите, изживявала го е държавата това на няколко пъти, няма бизнеса да се притече на помощ на нито на пенсионерите, нито на служителите в държавния сектор, които съществяват и обществения ред, и здравеопазването, и всичко останало. Вие, като опозиция, вместо да ми казвате, не дей харчи парите, за да можем ние след време да приложим нашите планове, вие сега ме тикате да извадиме милиардите, да ги раздадем и след това да изпаднете вие в шок и да викате, ама те дадоха парите. Кое от двете да направим? И ние така викахме. Но ние викахме, не ги харчете, а вие сега казвате харчете. Добре, благодаря ви, така че много грантове давам. На базата на възможностите и в земеделието даваме много грант. И там има много подпомагане. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин премиер. От Движението за права и свободи, господин Цонев, заповядайте за въпрос. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър-председател, дами и господа министри. Моя въпрос е свързан с най-ефективната според нас мярка от всички мерки, които правителството предприе, 60 на 40. По-точно нейният подобрен вариант. Смятаме, че доброто сътрудничество между опозиция и управляващи е пример в тази мярка 60 на 40 и нейният подобрен вариант. Изнесохте вече данни в предишните си отговори, че над 101 хиляди са запазените работни места благодарение на тази мярка, т.е. толкова са прибегнали до ползването на тази мярка. Знам, че около 90 хиляди са новите безработни, което при една проста сметка говори, че ако не беше тази мярка, ако не беше възможността тя да проработи, новите безработни щяха да бъдат над 200 хиляди. Така че това е много добър пример за ефективност на една мярка с не много средства вложени и поделена между бизнеса и държавата. И тъй като според много икономисти, категорично и според нас, най-важното условие в началото и в сегашната фаза на развитие на кризата е именно подкрепа на запазването на работните места, мой въпрос е свързан точно за това с тази мярка. Достатъчен ли е ресурса, който има по нея?
Има ли нужда тя от още подобрение, имам предвид като обхват за секторите? Направен ли е секторен анализ, кои сектори я ползват? Направен ли е анализ кои производства, кои фирми я ползват? Тези, които са спрели работа или тези, които имат намален обем работа? Тоест, въпросът ми е свързан с тази мярка. Има ли анализ, който да покаже как да я подобрим, тъй като тя наистина се оказва много ефективна и много важна в борбата с кризата и особено с икономическата криза. Вместо да разпъваме лукуми тук, при 100 неизвестни кога ще свърши кризата и така нататък, и така нататък, ние предпочитаме да говорим конкретно за такива неща. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Цонев. Господин премиер, заповядайте за отговор. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Цонев. Средно регистриращи се на ден към 7 април 7619. Към 27 април 2769. Близо три пъти по-малко. Намалението е с почти 5000 души за 13 работни дни. Средно на ден намалявах между 300 и 400 души. Мярката 60 на 40 обхваща 7403 подадени заявления за 101849 работещи служители. Между 7000 и 10000 работници всеки ден запазват работните си места. С този темп до края на месеца ще запазим над 120 000 работни места. Не случайно госпожа Сачева е тук. Правиме непрекъснато анализи. Наблюдаваме това движение. Наблюдаваме секторите и с удоволствие, ако искате, така и така вече сме се надишали, след това тя може да остане и най-подробно да отговори на този въпрос. Рамката е тази. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин премиер. От Обединени патриоти няма да има въпрос. От партия Воля няма да има въпрос. Колеги, изчерпахме въпросите към премиера. Започваме с отношението в рамките на 5 минути. Заповядайте, господин Ненков, за отношение от парламентарната група на ГЕРБ. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин премиер, уважаеми дами и господа министри. Заповядайте. Както и миналата седмица беше ясно, днешното изслушване едва ли чухме нещо по-различно от това, което ежедневно правителството дава като отчет пред всички медии и пред всички български граждани, но в крайна сметка вече повече от месец и половина сме в извънредно положение и хубаво да си дадем равносметка за това какво до този момент сме извършили. Най-важният въпрос, на когото трябва да отговорим за този месец и половина, откъдето всъщност тръгна всичко и в положението, в което се намираме, е следния. България справя ли се до този момент с здравния аспект на вируса? Успяваме ли правителството да и здравните работници и всички, които са на първа линия, да запазят живот и здравето на хората? И аз мисля, че тук трябва да си дадем еднозначен отговор и то е категорично, че правителството и всички ангажирани хора с тази битка се справят до този момент, хайде да не кажа прекрасно, но дават всичко своите възможности. Не случайно България на едно от последните места по брой на заразени и брой на починали. Тук, разбира се, починалите не трябва да са просто една статистика, защото човешкият живот е безценно благо и то трябва да бъде, битката за него трябва да бъде посъвместна. И аз се надявам България да остане наистина на тези крайни класации в следващите месеци, тъй като очевидно битката и няма все още нито лекарство, нито някаква лек срещу това. Така че очевидно следващите месеци, не дай си Боже и години, ние ще трябва да се справим в тази ситуация и трябва да се борим за всеки един човешки живот. Когато говорим от другата страна на въпроса, икономическите мерки и за това как България трябва да съхрани своят икономически потенциал, така че когато и да тръгнат отново световната икономика се движи напред, България да бъде в своята кондиция, трябва да си отговорим на един много важен въпрос. И повечето въпроси, които днес се задаваха, бяха свързани в икономическо естество.
Защо говорим за икономика? Защото България се справила с първия си най-важен въпрос до този момент, да овладее, да тушира това, което други държави не го направиха и катастрофираха. И някои държави последните седмици изобщо не са говорили за икономически мерки. Те сега започнаха да говорят за това, защото те имаха друг проблем. Как да съхранят живота на хората, защото на ден умираха по над 1000 души в други държави, които с много по-големи възможности, с много по-голямо самочувствие, очакваха, че ще се справят безпроблемно, но нашето правителство, разбира се и благодарение на парламента, успя своевременно с решителни и смели мерки, защото това се изисква смелост, точно в една такава ситуация, да вземеш непопулярни мерки, за да се намираме в тази ситуация, в която сме в момента и да говорим как България ще излезе от икономическата ситуация, която се намира. За икономическите мерки, разбира се, много се казаха, но си представете една ситуация и тук много ясно може да се даде една равносметка на лявото и дясното управление. Представете си България, ако беше в ситуация, в която тази година бяхме планирали 3-4% бюджетен дефицит и да започнем с минус 3-4 милиарда минимум, за които трябваше да бъдат, кредитирани, да се попълни бюджет. А ние тази година, благодарение на консервативната политика през последните години, за това, че сме се възползвали от добрите години на икономиката, сме успяли да съхраним някакъв резерв, който използваме и в момента. И за тази година нямахме и дори и планиран дефицит. И заради това България, не случайно и премиера спомена, ние да, гласували сме възможност за взимане на дълг до 10 милиарда, но на този етап държавата се справя с ресурса, който е успяла да задели. Което не е никак малко и ако едно време България ни беше сочена като една от най-лошите държави в Европа, напротив, България в момента е една от най-добре финансово и икономическите стабилните държави. Вие видяхте този ден кредитните агенции потвърдиха кредитния рейтинг на България. Вие видяхте отношението на Европейската централна банка. Вие видяхте, че България продължава своят път към членство си към еврозоната. Вие видяхте, че и председателя на Международния валутен фонд какво каза? Близо 100 държави, ако не са и повече, вече са кандидатствали за помощ. България въобще не е потърсила и няма на този етап изобщо такова намерение. И похвалиха нашата фискална и финансова политика. Затова, колеги, в заключение искам да ви кажа следното. И се обръщам към колегите отляво. Нито е време в момента за... Има време за избори, има време за конгреси, има време за политически сметки. Сега повече от всякога е важно българската политическа класа да бъде обединена и да покаже единност в своята посока. Защото този проблем, пред когото сме изправени и тази невидима заплаха, ще продължи много дълго, най-вероятно. И много важно да не даваме разнопосочни сигнали пред българското общество. Защото както и в дебата за заплатите, когато имахме преди няколко седмици, аз тогава казах, в крайна сметка хората няма да ни уважават не защото сме си намалили заплатите, а какви решения взимаме и колко дълновидни стълки правиме така, че до хем от една страна да запазиме живота и здравето на хората, хем от друга страна да запазиме добър икономически баланс, така че България да бъде с едни гърди пред много други държави, които ще се окажат в много тежко положение след тази криза. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Ненков. За отношение от парламентарната група БСП, госпожо Нинова, заповядайте. Уважаема госпожо председател, господин министър-председател и министри, и колеги, и уважаеми българи, не е вярно твърдението, че днес е повторено всичко, което сте чували досега на пресконференции. Днес имаме важна новина за вашия живот, произнесена от министър-председателя на България. Нямаме план за излизане от кризата. Това е новината от днес. Господин Борисов, от изслушването разбираме, че нямате конкретен отговор на нито един въпрос. Според нашата оценка, имате сгрешена преценка за ситуацията, сбъркана прогноза за спад от 3% вместо 8%, както предвиждат Световна банка и Международен валутен фонд, сбъркана прогноза за безработица, международни институции предвиждат 9%, действате на парче и, както вече чухме, нямате план как да се върви от тук нататък. На базата на това произвеждате хаотични решения, които променяте всеки ден, а понякога в рамките на един и същи ден. Всявате страх у хората, за да ги владеете в подчинение. Абдикирахте държавата от задълженията да бъде адекватна в тази криза. Днес казвате, че няма план, защото няма такъв и в другите държави. Напротив, европейските държавници отдавна изработиха план –
и не само на хартия, и го и прилагат. План за възстановяване на икономиката и за подпомагане на тяхните граждани. Простичко в две посоки. Осигуряване на финансов ресурс за кредитиране на бизнеса и безвъзмездна помощ за домакинствата. У нас обратно, етикета на вашето поведение е кредити. За държавата, за бизнеса и за хората. Те трябва да се връщат обаче. И няма как и бизнес и хора, ако не се стабилизира икономиката, а хората нямат доходи, да връщат тези кредити. До тук работихте с проба грешка. Уважаеми български граждани, тук министър-председателят заяви, че е поканил опозицията в мое лице да се включи в работата на Министерски съвет и на щаба една вечер към 10 часа. Смятате ли, че това е нормално? Ние дадохме своя отговор и като политическа партия, и аз като лидер. Тишина, господин министър-председател, заповядайте в парламента там. Ще подкрепим всичко ваше разумно и ще ви дадем алтернативни предложения. Българската социалистическа партия, господин Борисов, го направи 4 пъти. Един път, когато приемахме закона за извънредно положение, един път, когато го актуализирахме, един път, когато приемахме бюджет и един път, когато приемахме актуализацията на бюджета. Ако за 4 пъти вие не сте разбрали, че ние подаваме ръка за разумни решения, то днес ще ви го предложа 5-ти път. Защото ако вие нямате план за излизане от кризата, ние ще ви предложим такъв. Съсредоточете се върху няколко неща. Възстановяване на икономиката чрез помощ за производство, увеличаване на потреблението и няколко спешни реформи. Помощ за производство. До сега трябваше да сте го направили, ако не сте, ще ви го предоставим. Анализ за кои са онези производства в България, които генерират най-висок прираз в брутния вътрешен продукт и там работят най-много хора. И сега ще ви го кажем, защото явно вие нямате план. Добивна и преработваща промишленост 23%. Търговия, хотелиерство и ресторантьорство 22%. Здравеопазване, образование и социални дейности 14%. Операции с недвижими имоти 10%. Съсредоточете се в тези сектори и ви предлагаме там. Разучете исторически опит, като нямате собствен вече 10 години. Какво направиха след Втората световна война Япония, Сингапур, Западна Европа и Тайван? Направиха целево субсидиране и кредитиране на най-важните сектори в своята икономика и от разруха изведоха държавите си на челни места по развитие. Това направете. Осигурете такова целево кредитиране, ако не знаете при какви условия можем да ви предложим. Другата линия на политика към икономика и производство е безвъзмездната помощ за запазване на работни места. Увеличете потреблението. Втория стълб за ръст в икономиката. Как се увеличава потребление? Като увеличите доходите. Днес, господин Борисов, твърдите, че пазите парите, за да има за пенсионери. Тук липсват основни икономически базови принципи. Парите за пенсионерите идват от работещите. Стимулирайте в момента работещите, стимулирайте бизнеса, дайте пари на работниците, за да могат те да ви се върнат през данъци в бюджета и да имате пари и за пенсионерите. Колкото повече работници осигурите днес, толкова пари повече ще имате за пенсии. Обърнете внимание на земеделието и осигурете прехраната на българския народ. Времето. Пренасочете парите към плодове, зеленчуци, месо и мляко. И плащайте не на площ земя, която не се обработва, а на килограм произведена продукция. Започнете спешна реформа в здравеопазването, в която болниците не са търговски дружества. А заплатите на медицинските специалисти и тяхната подготовка се определят с държавна политика, конкретно наредба за това. Получете се от европейските си партньори. Госпожа Меркел преди всяко свое решение отива в Бундестага и се съветва времето и решава там. Госпожо Нинова, сравнете си поведението с европейските държавници. Там се прави всякаква помощ за хората, тук само кредити. Времето, госпожо Нинова. Завършвам с две сравнителни изречения за европейски държавници и български управляващи. Европейците казват: няма да оставим никого сам. Няма да оставим никого без грижа. Ще положим усилия всеки от вас да бъде защитен. Нашия премиер казва: аз сега да ви спася, пък после ще се оправим. Това звучи като: аз сега да спася себе си и правителството, пък после вие се оправяте. Времето, госпожо Нинова, повече от минута ви давам.
Благодаря ви, госпожо Нинова. Все пак имаме процедура с ясен регламент. Господин Карадая, заповядайте за отношение от парламентарната група на Движението за права и свободи. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър-председател, уважаеми госпожи и господа министри, уважаеми госпожи и господа народни представители. Ние от Движението за права и свободи оценяваме противоепидемиологичните мерки на този етап, че са добри и дадоха добър резултат в сравнителен план с другите държави. Второ, социално-икономическите мерки в първи етап, на този етап, трябваше да са в няколко посоки. Мерки за запазване на работните места, защита на най-уязвимата част от обществото, подкрепа на ликвидността на фирмите, за да могат да се разплащат помежду си. И естествено, всичко това нещо трябваше да бъде подредено хронологично с оглед и на възможностите на бюджета. Да се гарантира в някаква степен и стабилност на бюджета. За сега, според нас, тези мерки са задоволителни. Основно това, което чухме и за подобрената мярка 60 на 40, тук и данните, които днес се изнесоха. Но важен е въпросът от тук нататък какво следва. От тук нататък кризата изисква нов подход. Изисква план за управление на епидемиологичната криза и изход от кризата с различни варианти за поведение. Икономическите мерки изискват нов подход, секторен анализ и секторни стратегии. Борбата с коронавируса трябва да включва и план за възстановяване на икономиката и нормалния ритъм на живот. Световни анализатори сочат, че световната икономика ще се премоделира и че това е шанс за по-малките икономики и по-малките държави. Според нас е необходимо изпълнителната власт да представи в най-кратък срок спешен план за действие с конкретни мерки и срокове за изпълнение. Конкретни мерки в политически аспект, конкретно за бизнеса, за малките и средни предприятия и за най-уязвимите граждани. Още в началото на кризата ние от Движението за права и свободи заявихме, а и досега го правим, че ще подкрепяме мерките на Националния оперативен щаб. На нас днес като държава ни е нужен план, и то час по-скоро, за да може и ние, Народното събрание, народните представители да дадем своя принос в тази борба с тази епидемия и с тази криза. И на финал бих искал да благодаря на всички, които са на първа линия в борбата с тази пандемия. На медицинските кадри, лекари, медицински сестри, санитари, фармацевти, полицаи, кметове на общини, кметове на кметства, доброволци и ред други, може и да пропусна някого. И бих искал на всички да благодаря от тази трибуна. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, уважаеми господин Карадая. От групата на Обединени патриоти, господин Веселинов, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър-председател, дами и господа министри, уважаеми колеги. Чухме едно сравнение между български и европейски политици,
Аз се изкушавам да направя едно сравнение между български и испански социалисти, тъй като в началото на кризата лидера на испанските социалисти каза: аз спирам да имам политически противници. В тази криза всички трябва да сме едини. И в това отношение, мисля, този съвет кореспондира много с написаното в, така, отпред на тази сграда: съединението прави силата. Истината е, че в тази криза България се показа като една отговорна страна, българското общество се показа като дисциплинирано и затова резултатите, негативните резултати от нея са минимални, поне що се отнася до заболеваемост, смъртност и прочее. Няма причина да се опитваме да изкараме бялото черно и да се опитваме да се самонавием отново колко сме нещастни, унищожени, умиращи и така нататък. В това отношение моя апел към всички в тази зала е да търсим наистина нормалния диалог, защото този нормален диалог е един задатък за възможност да излезем от кризата. Всички имаме своите идеи. Не всички идеи, разбира се, се приемат. Включително и ние, въпреки че сме част от управляващото мнозинство, сме предлагали публично много неща, които, нали, по-големият партньор в управлението не смята, че са удачни. Въпросът е да има диалог обаче. Не е борба за авторство на идеи. Борбата е за това да има добри идеи, с които да излезем от кризата. И в това отношение аз смятам, че може би наистина и Министерски съвет трябва да има един по-институционализиран начин за диалог с политическите сили, представени в парламента. Не тук формално от трибуната да се показваме колко много статистика сме прочели и колко, как да кажа, заучени икономически теории можем да демонстрираме. По-скоро един работен диалог, в който всички да бъдат съучастници в изхода на кризата. Мисля, че това е нещо, от което всички ще бъдем доволни и политическият дивиденд може да бъде за един или за друг. Той не е важен. Важно е в края на краищата обществото да бъде консолидирано, защото това е най-важното. И това е всъщност и нашия апел на Обединени патриоти. Дайте по-малко да се мъчим да търсим телевизионни изяви и да се убеждаваме колко зле вървят работите, а да направим работите да вървят по-добре. В наши ръце, на всички в тази зала. Благодаря, уважаеми господин Веселинов. От партия Воля, отношение господин Марешки, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър-председател, уважаеми дами и господа министри. Ние днес отчитаме, че демокрацията е в опасност. Но не защото в момент на извънредно положение няма парламентарен контрол, а защото парламента става заложник на вътрешно партийна битка в БСП. Да, така е. Аз после ще ви кажа и ще смейте още малко. Някой тук има крещяща нужда от тази трибуна да се осигури партиен пост. Не може най-висшата държавна институция, каквато е парламента, да става инструмент за вътрешно партийна саморазправа на социалистите. Съчувствам на колегите от БСП, защото какво се оказва в тази сложна ситуация? Не успяха да научкат мястото си и изпаднаха в безтегловност. Затова имаха нужда от скандал в парламента, за да напомнят за себе си. Жалко е, че заради лични амбиции се опитват да превърнат парламента в зрелище. В момент, в който нацията трябва да бъде обединена, колегите и техният президент продължават да си играят на партизани и да търсят врага. Уважаеми колеги, искам от името на нашата парламентарна партия, надявам се от всички, които се разграничават от този жалък пасквил, който се разигра днеска, да се извиня на всички български граждани, които благодарение на БНТ станаха свидетели на това. Ние от Воля, поглеждайки сериозно на актива, с който разполагат социалистите, професори, народни артисти, генерали, очаквахме наистина днес тук да се зададат важни въпроси, които ние не бяхме чували
и съответно ние сме чували техните отговори, евентуално, защото можеше да има въпроси, на които да сме чували отговорите. Но какво чухме? Жалки въпроси и съответно слабия отговор. Защото няма как дори най-добрия световно известен артист да бъде... Моля за тишина! Да не стане смешен, ако участва в сценарий, в един слаб сценарий, с един слаб режисьор. А в момента ние всички станахме, и парламента, и правителството, станахме жертви на един нелеп сценарий, на един слаб сценарий. Единствената полза, от която беше един партиен лидер да има 5 минути слава, благодарение на това, че не спазва правилата, 6 минути слава. Същата тази слава обаче, уважаеми колеги, без да губим скъпо платеното време на народните представители и на министрите, които в момента да имат къде-къде по-важна работа от това, което всички ние участваме и българския народ, можеше да стане с едно изявление на същия този лидер по всички медии или с една обикновена декларация. А не да събираме цялото народно събрание тук, между другото, единственото място, където отново не се спазват правилата, единственото място, където не се спазват правилата, този път не са само Столипиново и това, а частта в БСП, защото виждам, че 99% от останалата част на залата, поне дори в този момент се опитва да спазва мерките и да, колегите да седят по-далеко един от друг. Така че, господин премьер, ние... съжаляваме, че участваме в това нещо. Ние не знаем защо вие, който имате вид на силен човек, силен физически, силен психически и силен... Моля за тишина в залата! Колеги, моля за тишина в залата! Силен физически, силен психически и силен политически, кое ни накара нас всички ти да легнем на прещявката на един измислен политически лидер и в момента да участваме в този цирк. Ние от ВОЛЯ категорично се противопоставяме на това нещо и ви казваме, че повече няма да участваме в такова нещо. Призоваваме ви и вас повече да не се съобразявате. Да, аз разбирам кавалерството. Да, партиен лидер жена. Да, един път да я уважим, но всички ставаме смешни. Уважихме я, нека повече да не я уважаваме. Все пак, за да има някаква полза от днескашното събиране тук, ние ще ви кажем няколко реални мерки. Едната от тях е добрата мярка 60/40, масова мярка 60/40, може да бъде коригирана, виждаме, че в други държави го правят, като за определени сектори, което не е толкова натоварващо, отиде към 80/20 и дори 100/0. Но това не са толкова много хора, не казваме масово за всички, а за тези, които наистина са принудени да седят в къщи. Коригиране на въоръжение, на сметките за въоръжаване и, много важно, докато се случват такива неща, ние пледираме и настояваме, и ще ви го припомняме, субсидиите на партиите до края на мандата, докато има един българин, който не живее добре, който страда, докато има една фирма в България, която не може да работи, субсидиите на българските партии да станат 0 лева до края на мандата. Това са три от нещата, които ние ви призоваваме и се надяваме да ги направите. Благодаря ви и успех на всички. Благодаря, уважаеми господин Марешки. Колеги, с това процедурата е изчерпана. Да благодарим на министър-председателя и членовете на Министерски съвет за участието в днешното изслушване. За следващо пленарно заседание ще бъдете уведомени допълнително. Закривам днешното пленарно заседание. Довиждане.